Не се вижда със сигурност, но няма почка, която да не клопа или подава, или както и да е. Това е майсторията на майсторите. Който иска, си изважда цимент, четка и мистрия, да, и си го прави по-здраво, поне пред портата, където оставяха ли ви цимент, поне или си е ваш цимент? Ваш ли е, вер? Браво! Ете, така се харчат европейските пари. Не знам точно още за къде, обаче лошото е, че не се вижда как всека една почка клопа.